югоисточния край на град Севлиево, на около 2 км е това възвишение, от отгоре на него е имало антична и средновековна крепост в местност Баглък Ямаса. Това е една от височините, както казвам, което е близко до града и сега е вилна зона, наречена Бряза. Отдолу под върха, в местност Манастирското кладенче, са откривани останки от кладенец и турците са я разкопавали, за да оберат камъните. Това е описано в църковна книга и за нея също е писал изследовател Румен Ковачев. Там са открили и укрепено селище, което е било използвано дълго време през 15 и 16 век от османлиите. Ще отидем да видим. То е застроено, дали се намери някоя керамика и може да са частни имоти. Застроено, оградено с мрежи, колове. Сега отиваме там. Под него пътя минава на север и се качва на нагоре. Вече сме на възвишението във вилния район Бряза. Крепостно съоръжение. Кула за наблюдение. Сигнална и е наблюдавала и сигнали е предавала на съседните крепости Хоталич на запад и тази, което е на Момена Сълза, хижата. Крепостно съоръжение дават го за средновековно, късна античност, а може и тракийско да е било. И на това възвишение, тук някъде в тази част, тук има идеална видимост в източна, западна посока и частично север. Исток остава зад нас. Това е най-високата точка. Не е застроено и тук. Е тук, ако може да се открие някаква керамика, обаче е много гъсто обрасло. След като е дадена на това място, вероятно е имало такова съоръжение. А и тук има някакви древни парчета, но не може да се каже от коя епоха са. Ако са копали археолозите някога, тази керамика, която намерих, може да е съвременна, а може да е и антична, късно антична. Ето най-високата част. Трънаци будили. Едно дронче мога да дигнем. Да покажем мястото, местоположението. Виле район. Спрях на това място, защото гледката на северо-исток е уникална. В местност Бряза, където е вилния район на Севлиево, от това съоръжение, тази крепост или кула наблюдателна, сигнална, е имало към другите крепости на Витата стена. Това е Витата стена, крепост Витен,
И по целия ред нататък има още 3-4 съоръжения древни. А пък другото съоръжение е точно в тази просека. Там в момента има един хотел и една хижа на горското. На връхчето е имало друго съоръжение. Е, там се виждат по средата, къде са билият сградите, отляво на високия склон се намира.